Днеската е маршмело. Рекордвам реакцията. Дай да фулскринна. То сумбря. Everywhere. Хита на сезона. Пия лава бер и съм царя на купона. Гладна мечка не играе, а за жадно да не спорим. Аре взимай лава бера, няма какво да го говорим. Слипери. Така на този всичко, дето се вижда от гад. Абе да вземем да върнем припева, какво ще кажа? Колко е дълга тази песен? Само една минута. Окей. Оди. Нема кеф. Криса, не съм те питал. Така, айде успех, приятели. Ти чети, защото ме 4 пиксела и половина. Браво, давайте се. Давайте се. Не все, а се. По. Без тире. Напред. О, фарата я екзекутираме. Така, които мисли, без запетая, че песента ще е много яка, да ми лайкне коментара. Дизлайкни го. Така. Нямам търпение, продължавайте все тъй мощно и не се отказвайте никога, каквото и да стане. Вие сте най-добрите, ние всички ви обичаме. Сърце, Окей. сърце, сърце, емоджи целуващо, емоджи с очи сърчица, емоджи с очи сърчица, сърчице, сърчице, целувка, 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 усмихнато емоджи, усмихнато емоджи, усмихнато емоджи, усмихнато емоджи, сърчице, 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 сърчице. Не мога. БР. Лейва бейер. Чакам всеки момент ще пуснат песента. Не просто без Мисля, песента, че- просто ще пуснат. Кой чака? Кой чака? Значи имаме Ръка лайк, сочеща 9 надолу, и дизлайк. Ръка сочеща надолу, Не е ръка сочеща към лайк, ръка сочеща към 9, ръка сочеща към дизлайк. Аз съм тая речишка. Това съм. Тук ти правим реклама. Тук ти правим реклама. Напомни ми като го едитвам да направя реклама. Едгар тире пъпет за псува. Бах ти готината песен. В момента пия лава беар. Мама сега ще те накаже без лава беар за 8 секунди. Това ще бъде хит през 2025 година. Не, няма. Лава беар!